избор, който каса обществото или нещо публично, както е казуса с площад Централна. Тогава голям въпрос е как правим избор, който е рационален и който в същото време ангажира мотивацията на всички хора и индивиди в този град. В крайна сметка разбирате, че един избор в себе си съдържа разходи. Някой трябва да построи това нещо, което е предвидено, някой трябва да изхарчи тия пари. Съдържа някакви ползи. Тоест някой ще бъде облагодетелстван на това нещо. Дали ще е туристическия бизнес, който ще води повече туристи, дали ще е хотел, дали ще е заведение, дали ще са магазини, някой ще се облагодетелства. Ще има някакви ползи, които се, разбира се, разпростират върху по-широк кръг хора. Има рискове. Кой носи риска? Едната има нормативната рамка при желание от нейна страна да реши абсолютно всички вещноправни проблеми в обхвата на бъдат централен. И пари, разбира се, за обезщетяване на собственици и други подобни. Един вид, всяка идея, която може да се измисли и би била добра, ако се ползва с обществена подкрепа, при наличието на финансиране може да бъде реализирана дори засягайки и частни имоти. Това ще бъде наистина, може би, първият по-така сериозен конкурс, който ако се направи както трябва, би предизвикал един доста широк обществен отклик и изобщо международно влияние и внимание на колегите по архитектура. Много е важно преди изобщо да говорим за конкурси, за задания и за всякакви такива неща, трябва подобен от събития като това гражданско жури, като обществено обсъждане и всичко останало да се организира предварително, а не последствие, обсъждайки самите конкурсни проектни решения вече. Това е практиката по цял свят да се организират подобни изследвания, проучвания, анкети. Ще дам например за един проект, който в момента тече за реабилитиране на площадно пространство с една сграда, строена през социализма в Варшава, който е обявен тази година и който обаче бе предхождан от двугодишно изследване на създател. Там бяха проучени всички възгледи на хората с техните желания и всичко това е залегнало в конкурсното задание и в програмата за проектиране. Много е важно, когато правим един такъв проект, който да експонираме културното наследство, евентуално да разчитаме на някакви доходи от него за града, съответно за обществото, да знаем по какъв начин ще бъдат реализирани. Дали ще бъдат пряко, чрез плащане на такси, чрез плащане на аниматори, чрез продажба на сувенири, дали ще бъде косвено, просто чрез туристическата такса с нощувки, което е малко рисково, защото пък може да има само транзитни туристи. Трябва да се внимава и да имаме отговорност, може би, към бъдещите поколения, да не изровим всичко, което да се разпадне, после да трябва да го заменим с чисто нови археологически останки, което ще е най-лошо. Доброто е, че все пак античната архитектура се подчинява на много строги правила и закони. В един такъв голям проект археологията всъщност е най-важна. Въпросът е какво се прави след това. С консервация, реставрация, социализация. И Пловдив, и София са живи градове в момента. Не може да се иска такава панацея и толкова да се мисли с тексаски размери специално за археологията. Централна стратегията да се постигне някакъв консенсус, който и да дойде, да не го променя. Проблема случай е, че ще трябва по някакъв начин да ги привлечеш тези чуждестранни инвеститори, за да ги или чужди или частни инвеститори, няма значение. А за да ги привлечеш, ще трябва да имат някаква полза от това. Или общината, ако го прави, тя може да го прави от гледна точка на обща популяризация на града, туристически такси и така нататък, нали, за туристи поводи, казва, че се не се туристи. Окей. Обаче ако го прави частен инвеститор, той нищо не получава от това. И той трябва да има някакво печално, да обвържи вече самия проект с някакви по-конкретни
източници на приходи. А финансирането идва от европейски фонд или норвежки или който и да е, и има някаква времева рамка от сорта на 10 години. Това значи ли, че при смяната на властта ще се сменят насоката на действието на намери този проект, ограничен за това действие и който и да дойде на власт, проект се тече? Планиране на площада не е мозайка, която издържа долу площада, цялата му усещане за площада, свързано с въздуха. Може да е комбинирано финансиране. Някакви отдели за Corporate Social Responsibility плюс някой фонд, който да е безвъзмезден. То може да се направи един цялостен фонд, който се казва фонд площад централен и да се кара да приходи по някакъв начин. Има такива много минимални неща, които могат да бъдат направени. Реално нещо, което е твърде лесно достижимо, никога не ти е интересно, но ако има някакво място, като откъдето да погледнеш, да разгледаш, но повече хора наистина те ще се наредят за... Изчисленията, грубите изчисления, за да се направят, но те някакъв проект има много ясно разграфена финансова рамка, не говорим вече за архитектурата. Да се даде повече гласност, да не се преследва годината 2019 като някакъв крайен срок да се пришпорват нещата и за сметка на качество, примерно, и на резултатност. Да направи фонд по площад централен, който да гарантира постоянните финансови ресурси, може би. И контрол. И контрол. В бъдеще обсъжданията по темата за по-мащабно разпространението в публичното пространство ще се изготви списък с възможни начини за търсене на обществено мнение, така че да се генерират най-много мнения.